Леко назад, леко назад. Леко назад. Засилвай са зверски. Давай са. Дай пак леко назад, пак леко назад. Не го мъчи джипа. Не така. Изправи волана. Така, давай назад са. Стига. Идеален си. Прави са. Дай назад. Още. Стига. Аре са, стига, Рахо, ще влезеш дупката. Давай газ яко. Не. Връщай пак.